Замърсяването на Световния океан е един от най-сериозните проблеми, които трябва да реши съвременния свят. Една стартираща компания у нас е фокусирала работата си точно върху решаването на проблемите. Как точно ще ги реши? Като създаде вертикални ферми за миди, които по естествен начин пречистват водите от замърсяване и същевременно увеличават производството на черна мида, чието търсене пък в Европа се увеличава. За да поговорим повече по този проблем, при мен съм поканила Атанас Димитров, който е член на екипа, разработващ проекта за изработване на тези вертикални, как да ги кажем точно, Наско? Вертикални рифове. Рифове. Това е най-точният термин. Здравейте и добре дошли. Вертикални рифове ферми. Ферми. Добре. Как се роди идеята? Нека да кажем, а ние ще и покажем на нашите зрители, защото разполагаме с достатъчно много видеоматериали, които ни предоставихте. Автор на идеята и изобретател на технологията е Арман Саркисян. Той е патентовал за България технологията. Как се е зародила? В началото на 90-те години той ми е разказвал, че ООН всъщност обявява нашето Черно море като, може би, първото мъртво море, което ще бъде в света. И той е по професия морски еколог и също предприемач. През целия си живот се е занимавал с бизнес и знае каква е... За съжаление не успя да дойде в нашото студио. За съжаление беше зает, днес имахме други ангажименти. Той знае каква е разликата между това, нали, да говориш за нещо и да почнеш реално да правиш някакви действия по някакъв въпрос. И със собствени средства, докато си има съвсем друг бизнес, започва от 96-та година да изработва рифове. Които виждам, ето така изглежда. Да, това е всъщност 13-тия модел. Той е изработил около 13 модела рифове, които със собствени средства е построил, проектирал. Това означава иновации, развойна дейност, изследвания, проектиране, построяване, потапяне, морски операции, докато всъщност достига 2014 година до модела, който сме окръстили Пиза Риф. Пиза, понеже е вертикална и когато течението малко го накланя и затова прилича малко на кулата в Пиза. То е около 12 метра високо, 12,5 метра, 3,3 диаметър, много голямо съоръжение. И всъщност това, освен риф, е и стопанска технология. Тоест ние правим революция, освен в рифостроенето и в аквакултурните технологии. Революцията в аквакултурните технологии означава, че поставяме риф, също риф, който произвежда, той се самоиздържа и същевременно това е първата мидена технология, която излиза от залива. До сегашните технологии те са по-скоро затворени в залива, трябва им защита от вълни, от буря. Докато това може нашето е защитено по-сериозни условия да бъде поставено, така да го кажем. Това е все едно да слушате радио и в един момент да почнете да гледате телевизия. Това е също да отглеждаш миди в залив и изведнъж да почнеш да усвояваш необятната ширна шелфа на открито море. Добре, това са инсталации, които са сглобени и директно се поставят в морето или могат да бъдат сглобявани на брега, непосредствено близо и поставени на места, на които има проблем. Да, това е нашата концепция. Смятаме, че ще бъде по-лесно от бизнес гледна точка да се конструират на съответното място, където ще бъдат слагани, понеже транспортът ще бъде прекалено скъп. То е много голямо съоръжение, да се пренася ще бъде безбожно скъпо. По-скоро то се изработва от стандартни материали и ще бъде по-лесно да се сглобява там, където има нужда. Да не забравяме, че това е технология за производство на аквакултури, не е само където има проблем. По-скоро някой, който реши да прави бизнес и същевременно да помага на околната среда. Между другото, мидопроизводството е едва втората дейност на човека, която повече дава на природата, отколкото взима. Първата е пчеларството, знаем. Да. Така че защо не и двете неща едновременно? Това е всъщност едно ноу-хау, което вече има пазар и у нас, и в чужбина. Така ли е? 2014 година по европейско финансираната програма за трансгранично черноморско сътрудничество е тестван екологичния ефект на рифа. Всъщност сме построили и потопили 37 рифа, всъщност последните предстоят да се потопят в Кранево, в другите държави са потопени. 37 рифа в 4 държави, България, Румъния, Турция и Грузия, с което всъщност тестваме екологичния ефект, който се доказа и в същото време технологията се доказа, че е приложима за стопански цели. Тоест, стопани, които решат да развиват мидопроизводство, могат спокойно да се обръщат към вас. Така, вече да. Вече да. Хем ще пазят природата, хем ще имат и производство. Пазене е меко казано. Рифа всъщност възстановява цялата хранителна верига. Където е поставен, първо се заселва доминиращия вид, който е мидата. Тя започва да изконсумира фитопланктона, който е основен причинител на мъртвите зони, понеже изхвърляме много изкуствени торове, за да произвеждаме
огромно количество храна. Тези торове не могат да се усвоят от фитопланктона, той става прекалено много, съответно няма кой да го изяде, той почва да гние, издръпва целия кислород и всичко живо измира. Живота в Не знам дали знаете, Световния океан, да. в момента в Световния океан мъртвите зони са около 8 милиона квадратни километра, това е повече от размера на Австралия и всяка година територия с размера на Черно море умира всяка година. 400 хиляди квадратни километра. Тоест проблема с изкуствените торове и изхвърлянето в морето е много голям. Това е един ресурс, който между другото 3/4 от тора, който се слага за наторяване, не се освоява и по един или друг начин влиза в морето. И с нашия риф сме открили начин този прахосен ресурс, който на година е около 120 милиарда долара, т.е. 3/4 от това са около 90 милиарда долара, се разпръсват морето и убиват морето. Съответно, ние сме измислили начин как чрез нашия риф, този фитопланктон, който изяжда въпросния тор, ние го усвояваме чрез мидата. Когато мидата започва да го еде, тя транспортира този ресурс нагоре по хранителната верига. Идват риби, които се хранят с мидата, скариди, рапани. Цялата хранителна верига се възстановява и по този начин възстановяваме екологичния баланс. Също инстинктивно при рибите е, че когато видят рифоподобни структури, те се размножават там. Тоест, целият риф служи за удвояване на популациите и дори утрояване на всички видове, които са характерни за акваторията. Тоест, има невероятен ефект върху средата. Да, т.е. вие им създавате една среда много близка до естествената, поне от това, което вие казвате, така разбирам, че стоят нещата. И затова животинките под водата се съсредоточават Взели там. сме най-доброто от рифовете, които са в природата, но това е по-добро от всеки естествен риф, понеже е много проточен. Както виждате, има разстояние между решетките, което позволява преминаване на много вода. Това означава кислород, хранителни вещества, мидите могат да се развиват много. Отделно той вертикално е много високо, усвоява двойно, тройно по-голям воден пласт от всичко друго, което може да бъде в природата. И по този начин е много ефективно. За площта, която взема като дъно и ефекта, който се получава, е десетки пъти по-голям от всичко друго, което е в момента и като аквакултурна технология и като риф. Добре, а като се наложи вече мидите да бъдат събрани, ако решим, че там е създадена една мидена ферма, как става това? В момента изграждаме първата пилотна ферма по цялата технология, понеже прототипа го имаме, той работи. Изградили сме, проектирали сме пълна механизация на всичко. В момента я изграждаме. Естествено, най-елементарният начин е да се обират чрез водолази, което се практикува навсякъде. Механизацията е в процес на изработване в момента. Добре, много скъпа ли е една такава платформа, ако си поръчате? Имате предвид рифа? Да, Напротив, измислили сме много иновативен. Това е всъщност другата иновация в нашата компания. Измислили сме начин как да направим инвестицията. Например, една мидена ферма би струва между 5 и 15 милиона, зависимост колко е голяма. Ние сме измислили начин как да я намалим и да я направим достъпна до всеки, който иска да стане част от решението. Ние сме го нарекли споделена ферма. Тоест в една наша ферма ние изработваме, поддържаме рифовете, продукцията съответно реализираме и от тази продукция може да се заплаща някаква доходност и рента на този, който иска да притежава риф. Било то ресторант, например, ако вие сте ресторант, искате да имате собствено производство и да се промотирате, но нямате 15 милиона, също цена от 15 хиляди може да се закупите един риф, който произвежда над 2 тона миди на година. Естествено, ние една част от продукцията трябва да си платим разходите, но около 1 тон миди остава рентата, която е за собственика и така всеки ресторант може да си има собствено производство, доказано, с много силен екологичен ефект и общо взето това е нашата и с прясна продукция, която да стига много бързо до потребителя. Всъщност този ваш проект е избран и е финалист в едно голямо международно състезание. Предстои финал на това състезание в Лос-Анджелис. Готвите ли се вече? Вие вече казахте, всъщност, че се готвите по някакъв начин, но дали се чувствате достатъчно уверени, че там ще срещнете сериозна конкуренция? Ние чухме много така успешни до сега неща, но на пазара сигурно по света се работи също толкова успешно. Да, хубавото при такива инициативи, която Chivas прави с конкурса The Venture е, че те събират технологии, които подобряват живота на хората, които са изцяло в плюс на хората, така че който и да е победителя, плюсът, че е излязъл на сцената да покаже какво прави, защото всяка една от тези технологии заслужава много, включително и нашата. За нас е чест да представим България на един такъв голям форум. Наградният фонд е около $1 милион.
В момента тече, не знам дали сте запозната, гласуване в целия свят, в които се разпределя част от този награден фонд и целия свят всеки може да гласува, да подкрепи някои от технологиите. Съответно, аз прекарам нашите съграждани, ако искат да подкрепят нашата страна, могат да влязат на нашия сайт на c-harmony.com, там да се запознаят какво правим, как могат да ни подкрепят. И екипа е изцяло български, уважаеми зрители, нали изцяло така? български екипа. Естествено имаме някои партньори, които не са българи, които се включват по една или друга причина. На етап от на проекта, етапа, но в основата обаче си е изцяло българския проект. български проект. Дори до завършване на целия ноу-хау, смятам и да се остане такъв. Така. Добре, кога всъщност ще научим и ние крайния резултат? Надяваме се, че той наистина ще бъде успешен и добър за вас. Още повече, ако в тази подкрепа се включат и варненци, и повече българи, които живеят извън страната ни. Кога ще можем да научим добрите резултати? Добрите резултати ще станат ясни в средата на юли. Тогава приключва конкурса и ще бъдат определени победителите. Сега аз прекарвам, понеже това е последната седмица, която може да се гласува, който наистина иска да подкрепи и да има смисъл с някакво действие, сега е момента да влезе и да гласува. Добре, още веднъж да кажем адреса, на който това може да бъде. c-harmony.com c-harmony. Морска хармония. Да, морска хармония. Добре, ами ние ще очакваме да научим резултатите, ще очакваме това, за което разказахте, тези изпитания да бъдат наистина успешни и да вкусим от първите миди от вашите рифове. Разбира се, вие ще получите. Добре, ще се чувстваме поканени и ние ви благодарим за това участие. Наистина стискаме палци, всичко това да приключи много успешно.